хареса ми в по-голямата част поведението на отбора, като агресивност, като желание, като така искане този матч да го спечелим, не да го загубим, но се оказа така, че от една грешка от статично положение отбора на Пирани отбеляза много красив гол и с това се получи този равен матч, който в крайна сметка, след като е завършил така матча, това означава, че този резултат е справедлив. Имахме голямото желание днеска да се тръгнем с 3 точки от този терен, но видях тази амбиция и това желание и в отбора на Пирин. И обикновено, когато се сблъскат така два толкова искане да спечелиш матч, се получават равни матчове, както се получи и днеска. Но в крайна сметка, аз пак казах, сега съм доволен от поведението на момчетата. Втори матч така виждам доста много по-голямо желание, нещо, което не го виждах в предишните така срещи, в които изиграхме.